Господин Митов, чистата победа може би да я определим като изстрада на коментара ви за матча. Както искате, така определяте. Вие трите точки са си три точки. Само мога да поздравя футболистите за волята, за себераздаването, защото два дена имахме по-малко за почивка с пътуване. Беше тежко, наистина беше тежко. Преди 0 имаше възможност да затворим матча, не го затворихме, след това можеха и да ни изранат. Черноморец спечелихме, много борба, много воля се фърли. Така се играе футбол, колективна игра. Отбора го показа, днеска показа колектив. Доволен съм от трите точки. А на какво давате поне отстрани изглеждаш така, че през второто по време Черноморец тотално диктуваха нещата на терена? Ваше указание не вярвам да е било да сте се прибрали толкова. Трябваше да бъдем подредени. В интерес. Истината нас ни беше ни целта, нали, да вкараме втори гол. Имахме ситуацията до 10-15 минути, можеше да стане това второто по време. И после да, бехме по-прибрани, но беше да не допуснем гол и така беше играта вече. Втора поредна победа, изравнихте се с лидерите, докъде се простират амбициите и възможностите най-вече на Монтана? Аз го гледам мач за мач, не изграждам отбор в момента. За цели, за такива работи мога говорим след нова година. Просто в момента изграждам отбор. Аз като нямаш отбор, не мога да търсиш някакви цели високи. Старават се момчета, това са 12-13, всеки път го казвам, така че пак ще го казвам. 13 нови футболисти, махнаха се 14, а в момента изграждам отбор. Благодаря, успех.